И здравейте, аз съм JacketBG и съм една съвсем нова геймърка в YouTube. Вече съм ви позната, така че не е нужда да го повтарям. Може би сте гледали първите ми 3 клипа. Един снимах вчера, но сега съм на ново устройство. Не снимам на телефон. Както виждате, тук може да видите играта с летало. Искам да ви кажа, че какво да ви кажа? Че съм ви... Ще съм ви много благодарна, ако ми лайквате клиповете, предлагате какво искате да играя и така нататък. Това ще клипа, защото сега съм заета и искам само да ви... Това искам да ви спомена. Моля ви, много ви искам лайка. Аз съм нещастна. Без лайк няма живот. Не, няма. Няма живот. Добре. Като плачния. Просто не знаете колко съм разстроена, че съм една много слаба. Не знам по какъв начин да го кажа. Много съм слаба в YouTube. Предлагайте какви игри да играя, за да ми е забавно, защото така. Предлагайте какво да снимам, за да ви е интересно. И добре. Само това ще ви кажа. Какво друго да ви кажа, не знам. Това е единственото, което можех да кажа. Добре. Не знам какво да кажа. Просто няма си на ум. Съветте ми малко да помисля. Добре, това ще бъде всичко. Не знам какво да кажа и това. Добре. Чао и моля ви ковайте. Просто изтрушите бутонното лайк и пишете коментари. Чао.